Служебният премиер Гълъб Донев коментира скандала в прокуратурата преди редовното заседание на Министерския съвет. Когато възвратните глаголи не се страхувам и страхувам се, се използват от представители на българската прокуратура, а не като упражнение по българска граматика, това недвусмислено говори за необходимостта от реформа на съдебната система. В кулоарите на парламента лидера на ГЕРБ Бойко Борисов обяви, че партията му е поела ангажимента да прокара в парламента законопроектите на правосъдния министър Крум Зарков, които засягат прокуратурата. Политическата класа трябва да се меси само чрез конституцията и законите. И ако върнете ретроспекция назад, ние само това сме говорили. Така наречените закони на Крум Зарков от месеци чувате от мен и от партията, че бъдат приети. Те дават възможност в такива ситуации да се търси контрол, проверка, механизъм и всичко останало. И вие видяхте и прокурора, като говори, само за мен говори. Мисли, че ме страхува. Ма чакайте, аз съм бил главен секретар толкова години, ако така се страхувам лесно. От Продължаваме промяната, Демократична България отново се обявиха за промени в Конституцията, за преструктуриране на Висшия съдебен съвет и силно ограничаване на властта на главния прокурор. Превръщането на прокуратурата в този квази политически играч, който виждаме в момента, което ѝ позволява дълго време да държи дела на трупчета безотчетно, да ги пази за трудни моменти, когато дойде трудния политически момент, те да се вадят като политическо оръжие, това, което виждаме в момента да се случва. От втората по големина коалиция в парламента са категорични, че трябва да има синхрон между изпълнителната и законодателната власт за осигуряване на еднакво приложение на закона за всички. Те трябва да доведат до промяна в съдебната система, не личностна промяна, тук акцентирам, а същностна съдържателна промяна, т.е. съдебната система трябва да обезпечи върховенство на правото. Съдебната система трябва да обезпечи истинска борба с корупцията. Това очакваме. Това очакват и българските граждани. За новините ОНЕ, Артония Стоянович.